Ивайло Щърбанов пита: кой е този футболист? Значи той е с фанелката на Черноморец. Чакай се, дайте... Черноморец, Черноморец, Бургас е фанелката. Този е не, който... Черноморец ли пише? Аз не мога фърдам. Черноморец е, той е кулката там, не е ли виждаш? Колеги, може ли ни спасите тук в апаратата да помоля на нашия екран да го имам ви? Кажи, пише ли Черноморец поне? Как ще пише Черноморец, моля ви се, не да се извадите, бе? Тука, аз не виждам от тук, бе. Чакай, Борото става кула. Ми има кула там, бе. Пише Пескара Калчо. Той да не играе в Айта България. Той ми е познат леко от нашите. Чакай се. Кой па мога да е? Той да е Робърта, може ли бе, Боре? Неко от вашите е тоя, бе. Ники, мисли, бе, неко от вашите. Мяна, бе. Те техните са повече. Той играе в Левски Рецесика. И аз така си мисля. И Никорка в момента, чакай се. Да е Робърта. Пескара Калчо. Не бе, Робърта, от къде го взехме? Кой... От Холандия. Ето я кулката там, а те верно, че Пескара са също. Делфин, Делфин. Той е юга. Не, нали? Той си от Франция. Скар. През Италия да е минал някой. 100% река от ЦСКА. Не мога ли толкова бързо да го забравите, Али Сол, бе? Толкова ли отдавна игра в ЦСКА? Е, казах ти, че е река от ЦСКА, сигурен бе. Абе, Николайчо! Какво Николайчо с тази гривна, дето гребен ми се разхожда... Добре, айде, айде. ...три години. Толкова ли ми беше зали Сълър, е, вахте, махнахте Гриша Ганче. Бързо го забрах, бързо го забрах. Гриша Ганче, знаеш ти кай, Рики, бързо го забрах, не толкова. Ще ми пишат декларации, не мога го познаят. Еми, его, а кажи му нещо. Неблагодарници. Съмбалия ли са тинейджер, айде, моля се. Ивайло Петров пита: кой български клуб е печелил националната купа на друга страна? Сините лъвове. Моля. Не са ли Левски? Какво да са Левски? Левски, не беше ли? Какво, някаква история с Македония имаше там? Е, каква купа се печели с Македония? Не знам. Добре, може не да бъркам о нещо обратно. Имаше един отбор в Македония. Имаше, абе, не ли Вардар нещо там да е играл тук? Не, имаше един отбор в Македония. Е, да, но питах за български. Е печели националната купа на друга страна. Да, точно така. Български отбор, който и до момента си е в България и си го знаете много добре. Националната купа ще спечеля друга страна. Да, да, да. Тук ще влезе има някакъв дипломатически скандал. Не, към Македония просто малко да трябва да познавате историята, географията и ще се светнете бързо. Нещо към Македония да гледаме? И толкова, не е Борето Пожи има шанс да се сети според мен. Румъния, Македония. Нещо там покрай териториите, нещо... Това било преди войната некъде. Очевидно преди войната, ама... Но тогава имаш един отбор Македония. Не, е имало... не в тая насока. Обяснявам сега за какво става въпрос. Верният отговор е Добруджа. 1929-та, тогава тая територия е под румънска окупация. И Добруджа печели купата на Румъния. И като казах Румъния, защо не поощри да продължа в тази насока да мисля? Защото то не са толкова опциите. Е, малко подай, аз казах Румъния. Много ясно ти трябваше да кажеш и то кое остава? И вече щяхме да помислим. Жели кълта да ни предсъка. Николай Руменов. Кога виждаме на тази снимка? Той ми е познат. Как да не е? Тук имаме някакъв шанс. Чакай се. А, много мраз така. Тук имаме някакъв шанс. Да не е попакали Сол. Чакай се. Ей, стига, бе. Добре, кой екип виждаме тук? Нищо не виждам. Мога да видя там, бе. Как е? Нищо не виждам. По-голем екран не мога ви направят. Не са проживали света по-големи екрани. Ще ви прехвърлят на другото крило. Айде сега. Добре, бе, то сигурно се. Не, се вижда добре екипа. Оле, бех сигурен, че от ЦСКА, то също ми е познат. Не, бе, е чакай. Кристал Палас е това. Кристал Палас е това. Браво, Боре. Боре, ти си ги знае английски. Какво ги знам, пише? Там как да го видя? Чак, то пише Кристал Палас. Мислете ме, че това е много популярен, бе. Популярен, бе, то... А, много гадно така. Това е то, бе, то е. С тази крива физиономика, това ще ни прецака. Човек, това е английски менеджер, бе. Чакай, бе. Да не е Пардио, бе. Ама Пардио, бе. Е, Пардио, бе. Извиняй, до там ли я докарахме? Армията, бе. Не, бе, то просто като го кажеш... До там ли я докарахме аз? Ами не, бе, Бор, просто...
Аре, от Али Сол и Пардио поне един я оцелихме. Сега мен ми вминават нали, английски такова менеджер, такова през главата ясно. Дай стави със той чувствува като малък. Не бе ли как сте ги подхарали тук, реч? Гледайте допълнително видео съдържание от предбанята онлайн, само на сайта maxsport.life.